Здравейте, потребители на VBOX и YouTube. Това е сървърът на SkyRider. Така, това тук е честрума, тук е пшеницата, айрон, атко голд, хляб, айрон, книги за енчантване, диаманти, ендер перли, въглища, дърво, тук още дърво. Сървърът е привейт. Имаше раз, промениха го. Направиха малко промени по него. Тук сме Фобия, Monster HD, MC Extreme и аз. Това е първият епизод. В следващия епизод може да има и още някой да бъде с нас. Каната на Честрума. Така, сега остане пшеницата. Може малко да пръщи, но това ми не предсаква. Върнах се сега. Супер. Ворота тук. Тук имам лък, който дава мощ 5, проклятваме силоните 5 и пълно падане 4.
броня, защита 3, плавно падане 4, защита 4, защита 4, изстрел 6, 4, мечове, така. Е, това е енчантинг стаята с недър телепорта. Малко ще имаме направено, но сета кем поушани. Така. Сега ще ви покажа. Така, аз си падам малко мишкар. Не че съм мишка, просто повече ми харесва да живее в дупки, в подземието, подземия. Така, това е къщата на Фобия. Или там както е. Ето това е той. Така, това се дигат тето така. Добре е направено отвътре. Това е трона. А тук е... Така. Са... Какво има тук? Изобщо си не им не представа. Ага, качва се тук горе. Е като често нещо. Кирливата ми котка се е разболила и грува като магаря. Може да чувате, може да не чувате. Кулата, между другото, е много хубава. Сприч ще прибием малумен буклук. Така. Е, това е кулата. Има хубава гледка. Да ме дразни. Теле! Кой ме стреля? Обрежа! Дай заспивай там. Така, там е спауна. Замъка на спауна. Моята къща спада някъде. Ето там долу. Дето е онзи фунтан. Така, слизаме от кулата. И се прибираме в къщи. Не значи. Така. Ето го фонтана. Така. Тук имаме паяче. Спауна, сега ще ви покажа него. Мисля, че казах, но сервера е привейт. Не съм сигурен, но май... А, така. Това е спауна. Много хубаво е направено. Ето отгоре знаме. Това е другия изход, май така мисля. Да. И тук
вече към... Така, клипът спря, понеже мога да стим само по 10 минути, но продължаваме. Както видяхте, вече сервер не е без кандидатура, може си влизате. Има Warp Creative, Jump, Spawn и Survival. Ето Warp Creative. Ето. Спаун, там е пътя за спаун, тук е креатив мястото. Джумп. Ето, тук се телепортираш за спауна. Това никога не съм минавал, въпреки че опитах. Стигнах до някъде. Нападнах. Да, са чак там. И така. Не бе. Нищо. Така, като за начало в този... Гледа, ако е пусна водата. В този епизод няма да пускам кой знае какво. А няма да правя кой знае какво, смисъл. Няма да сториме нищо. В следващия епизод може да бъде с някой друг, не знам. Извинявам се, ако пръщи, както казах на Monster HD, микрофонът ми е много шибан, че се качим там горе. Се базика нашия човек. Така. Сега се изключим, да не има нещо фен. Стига да е. Опа. Вече спирам. Има нещо, няма. Не може и да пусна. А, топа падна. Така. Ендерман. Не, бега тук не е никакъв. Че го хитнем това. Добре. Сега да видим дали ще се изпълни молбата. Пръв е Ферри, втори е Си Екстрим, чакаме Фобия, Монстър HD и другия зомби. Така, Фобия тук и Монстър тук, само да остана. На
Наред, защото там белата бе. Така, това е Фери, Фобия, MC Extreme и Сърдит като зомби. Да, само монстър го няма. Е, това е. Чакайте. Монстър ушли. Така, чакаме само монстър. Това е моя авка. И това беше от нас. Очаквайте скоро и втори епизод. Чао!